Здравейте, вие сте с технологичния блог TodayTechEU. Аз съм Павлин, а днес за разопаковаме най-новия модел на Motorola в серията G8+. Устройството беше представено съвсем наскоро. Като ако следите блога, най-вероятно вече сте запознати с него. Директно впечатление прави наличието на прозрачен силиконов кейс, който идва в комплект с устройството. А отзад виждаме и главната черта на модела, наличието на тройна основна камера. Екранът е с прорез, в който е поместена 25 мегапикселова селфи камера. И започваме с параметрите. Устройството разполага с дисплей, който има диагонал от 6,3 инча и Full HD плюс резолюция. В комплект с това получавате още чипсет Snapdragon 665, 4 ГБ RAM и 64 ГБ разширяема памет. Батерията е с висок капацитет от около от точно 4000 мАч, а сред останалите хардуерни черти виждаме още 3,5 мм жак за слушалки, както и USB Type-C порт. Камерата е тройна, като главният сензор е 48 мегапикселов, като се използва технология за сливане на пикселите 4 в 1, което позволява постигането на по-висок детайл. Интересен е ултра широкоъгълния обектив, който е към екшен камерата на устройството, която може да заснема видео в хоризонтална ориентация, придържане в портретен режим на телефона. Третият сензор е за боке ефекти, който се използва при портретния режим. В софтуерно отношение е налична близка до стоковата версия на Android 9 Pie, като очаквам производителността да е на добро ниво, имайки предвид наблюданията си върху други устройства, които използват подобен чипсет и системна памет. Очаквайте повече впечатления в пълното ни ревю.